Те казват, че всичко чака тебе. Те казват, че всичко е окончателно. Но дали си последовател или бунтар, ние сме повече от това заедно. Без значение ще отидем завинаги в Ever After High. Разлях чай по бисквитките. Нина Димбъл, почти не те настъпих. Не бе дори близо. Може и да научим доста от малкия свят точно под краката ни. Учим, по-добре да се чупим, че има слух за екскурсия на феите днес. Ненормално. Обичам да изследвам. Сега съм горе. Ще те мина. Какво става? Екскурсията на фените е отменена. И бях толкова разумно да видя нови места днес. Искаме се да може да се смалите и да видите училището по моя начин. Изглежда, че ще има екскурсия след всичко. Рейвън откри един вълшебен камък на майка си, който се смалява като го докоснеш. Хайде, ей! Проработи! Хайде, след мен! Нека ви покажа моя Ever After High. Какъв ден! Чакай, как ще станем нормални? Просто ще го пипнем втори път. Упс! Как да стигнем камъка? Без проблем цвете мога да порасна голяма или малка, когато поискам. Разбира се, и аз бях омагьосана, когато бях голяма, затова мога да ставам само по-малка. Раскъл! Перфектно темпо! Какво? О, Раскъл ви оплаши. Винаги нося котешки сладки за него. Той ги обича. Добре, Раскъл, вземи камъка. Този камък е много непредвидлив. Изхвърлям го. О, това изглежда хубаво.